Гледате Бизнес Старт по Bloomberg TV България. България бе избрана за член на изпълнителния съвет на Световната организация по туризъм с мандат до 2027 година. Това се случи по време на 68-та сесия на Регионална комисия Европа към Световната организация по туризъм и на Международния форум под егидата на организацията, които се проведоха в София миналата седмица. За резултатите от този форум и за актуалните предизвикателства в туристическия сектор, сега ще разговаряме с асистента Грета Христева от катедра Туризъм в Аграрен университет Пловдив. Добро утро и ви благодаря, че сте с нас. Добро утро. За мен много се радвам, че съм с вас и може да обсъдим актуалните новини, свързани с туризма. Какво означава за България факта, че е избрана за член на изпълнителния съвет на Световната организация по туризъм? Това според мен означава, че има големи възможности България така по-рязко да дръпне от към туризъм и съответно да маркетинговите аспекти да бъдат насочени точно към това, което ще доведе туристи, защото в световен мащаб туристите все повече се интересуват от членството на самите държави, какво се случва в тях, в какви асоциации участват, какво са предприели, за да задвижат туризма в страната. Какви други изводи може да се направят от Международния форум на Световната организация по туризъм? Какви са основните предизвикателства в глобален план и така по-новите тенденции в туристическия сектор? Това, което се потвърди на самата конференция, беше именно промяната в поведението на туристите след COVID-19. Това, че те все повече започват да търсят дестинации, в които да има развит здравен и wellness туризъм, за да се погрижат за своето здраве. По този начин се показва и съответно тяхната, как да кажа, промяна и в самата им култура, защото те вече не са насочени само към масовия туризъм. Правят така, че да могат и да съчетават различните видове туризъм, защото се наблюдава, че туристите, които посещават дадена дестинация, без значение, основната им цел може да е масов туризъм, може да е уелнес туризъм, те се възползват и от останалите видове туризъм, които дадената дестинация съответно предлага. България има ли какво да предложи по отношение най-вече на медицинския туризъм? За уелнес мисля, че има какво. България има какво да предложи. Тук обаче идва и проблемът с кадрите, който е доста нашумял. Последните сигурно 10 години. Има бази, които са добре оборудвани. Имаме съответно образованието, което в медицинските университети също е на много високо ниво. Посещението на обучението по-скоро на чуждестранните студенти, които са в медицината, също показват, че нивото на образованието е добро в медицински аспект. Ако се направи такава политика, която да може да насочи тези студенти съответно да практикуват медицински туризъм и съответно самите програми да бъдат така обособени, които са свързани с туризма, мисля, че за няколко години България би била дестинация и за медицински туризъм, защото да, като wellness дестинация, като спа дестинация, тя е утвърдена. Казахте, че има оборудвани бази за медицински туризъм. Казахте, че образованието е на добро ниво. Как обаче професиите в туристическия сектор и в тези подсектори да станат по-атрактивни за хората при тази ясно изразена сезонност на българския туризъм? В случая спа туризма, медицинският туризъм, уелнес туризъм, културният туризъм и другите видове туризъм, които могат да бъдат целогодишни. Въпросът е, че в самото образование, считам, младите студенти, нали, новото поколение, което така бяга от старото поколение и е обвързано изцяло с технологиите, не е наясно, че има такъв вид професии, които могат да бъдат целогодишни, свързани с туризма. За тях те живеят с мисълта, че имаме само летен и само зимен туризъм и съответно тези професии са само за по няколко месеца и нямат перспектива за по-дългосрочно развитие. Тоест, образованието тук трябва да играе доста голяма роля за възпитание у младите и у студентите, за тяхната професионална кариера и съответно да им даде и покаже всичките видове възможности, в които те могат да се развиват в туризма.
Вие сте част от катедра туризъм в Аграрния университет в Пловдив. Там имате бакалавърска специалност аграрен туризъм и магистърска специалност, даже две, управление на туризма и екологичен туризъм. Поправете ме, ако греша и сте апдейтнали тази информация. Но въпросът ми е, използван ли е добре потенциала в тези подсектори? Аграрен и екологичен туризъм или има и нереализиран потенциал там? Има доста нереализиран потенциал. Плановете ни по принцип са ни да участваме в един проект, чрез който да реализираме база, която да бъде насочена именно към аграрния туризъм и да показва на студентите и аспектите от самия аграрен туризъм нагледно. Защото когато говорим за аграрен туризъм или селски туризъм, нали, представата на повечето хора е доста така крещяща и не е точно това, което те си представят. Но потенциал има и то голям. България има такъв голям потенциал съответно, но всичко е въпрос на инвестиции, съответно и на маркетинг, и на хора, които желаят да се обединят, за да могат това нещо да го развият, което ще донесе със сигурност голям туристопоток в страната. В кои държави е развит най-много аграрния и селския туризъм и какви практики бихме могли да вземем оттам? Ами в Италия, естествено, но с Италия няма как да се конкурираме, тя доста напред. Не може ли да опитаме поне? Естествено, че можем. Например, винения туризъм в момента в България се развива доста добре. Албания също последните няколко години политиката им работи точно към реализиране на селски туристически продукт и отчитат доста висока дейност. Това са две... Албания, примерно, като страна, е страна, която можем да вземем добрите практики, начинът по който те са инвестирали в изграждането на селски обекти, за които да се развиват и съответно се развива селския туристически продукт. Забелязваме увеличение на хотелските бази в България, които се комбинират с ферми и с възможността така туристите да изпитат по-близък контакт с селското стопанство и земеделието. Коментарът ви за тази ниша? Ами това също е обвързано точно именно към аграрния туризъм и селския туризъм. Тази ниша последните години се разви, защото прекалено много чужденци, идвайки в България, те са очаровани от природата, от автентичността на селските райони в Родопите, така най-много. И това е ниша, която ще доведе и друг тип туристи, съответно ще може да предложи пък на постоянните си гости или туристи разнообразен вид продукт, което ги запазва като бъдещи потребители на услугата. На старта на новия летен туристически сезон, какви са очакванията в този сектор? В селския аграрния туризъм или в Не, като цяло. По-скоро морския туризъм. Увеличение, разбира се. Очаква се доста добър туристически летен сезон. Има доста вече резервирани предварително хотели от чуждестранни туристи, от български туристи. Това, което се наблюдава последната една година, две години, малко и преди COVID също, е, че българският турист също все по-често остава на българското Черноморие. По-скоро от гледна точка на това, че българският турист предпочита вече тип уикенд туризъм на морето и съответно кратката дистанция да се застигне до морето е една от основните причини, което пък е страхотно, защото нали, малко пък проблемът беше, че българският турист бяга в Гърция. Но тук пак отново идва проблема с персонала и с обслужващия персонал като цяло. От гледна точка на чуждестранните туристи, които посещават България, в последните една-две години наблюдавахме ръст на туристите от някои страни от Източна Европа. Къде според вас има нереализиран потенциал? От кои държави? От кои държави? Ами, според мен немците малко се поотдръпнаха като цяло, но въпреки това има отново нали, започват така да идват. Французите, естествено, те са посетители доста така голям туристопоток има към Гърция от Франция.
които биха могли съответно да бъдат привлечени и към България, но тук отново идва и самото качество на обслужване, защото спецификата на всяка една страна, на всеки един турист е различна и съответно персонала, управители и съобщо бизнес средата трябва да бъде запозната с спецификата и с културата на дадената страна. Нали, балканските страни, ясно, че в България нашата култура е така еднаква. Няма, както се казва, какво толкова да се обърка, но вече по-платежоспособните туристи, които са от по-развитите страни в Европа, към тях, ако се насочи, мисля, че би било добре за самата страна и като реклама, защото има какво да се покаже в България. Смятам, че и работодателите като цяло също въвеждат и новите технологии, стараят се да бъдат иновативни и стараят се да предадат някакво по-добро качество и да увеличат своите бази, своето предлагане на услугите, да бъде по-добро, да разширят своят асортимент, което мисля, че е много добре. Много хотелиери започнаха да внасят кадри от чужбина в последните години. Според вас устойчиво ли е това решение в дългосрочен план? Ами, цял свят има проблем с кадрите в туризма. Много страни работят с внасянето на чужденци като служители. Това са и в Гърция, и в Италия. Нали, повечето работят с програми, свързани с университета и съответно студенти практикуват специалността си туризъм в дадени страни. Не смятам, че е много устойчиво от гледна точка на това, че чужденците идват за няколко месеца, за да има някакъв, за да има качествен продукт дългосрочно и да се докаже във времето. Основният двигател това е персонал. Когато персонал бъде в един хотел за 2-3 месеца, на следващата година той не се върне, това означава за работодателят нови хора, ново обучение и се получава един коловоз, който доста трудно би се излезнал. Затова бизнесът трябва да работи с университетите, което това също се говори доста години, но само се говори, а трябва да започне да се действа. Защо да само се говори, а не се действа? Ами, може би просто от гледна точка на това, че постоянно има някакви промени. Самото образование в момента, нали, в университетите е малко по-сложно да хване технологията и новото поколение. Тоест да хване самата тенденция и мисленето на новото поколение. Отделно бизнеса, примерно новото поколение, е така с мисъл, че едва ли не в туризма е ниско заплащането, което според мен не е вече така и това съвсем има положително развитие. По-скоро няма така асоциация, която постоянно да свързва туризма, бизнеса с университетите. Програми, практики. В самите университети трябва да се наложи това с практиките на студентите в сферата на туризма. Да бъде задължително, за да може самите студенти да осъзнаят каква е работата, да разберат нагледно на практически, защото туризма в крайна сметка не е теория, а е практика. В същото време работодателите да могат да имат възможност също да си подбират по този начин дългосрочно на свои служители. Да коментирате друга актуална тема, експертно надявам се, туристическия бизнес. Вчера отправи молба за среща с бъдещия редовен кабинет, на която да бъдат обсъдени перспективите пред сектора. Това стана ясно от отворено писмо, подписано от професор Георги Рачев, председател на Алианса на туристическата индустрия България и от съпредседателите на Конфедерацията на българския туристически бизнес. Двете организации заявиха, че категорично не приемат обявената кандидатура за министър на туризма Зарица Динкова с аргумента, че няма как да работят с човек, който няма никаква експертиза в сектора. Какво е вашето мнение, когато в туристическия сектор влезе министър, който не е от бранша? Какви са плюсовете и минусите на това? Ами, по принцип, политически много не искам да коментирам, но съм на тяхното мнение. Нали, министър на туризма трябва да бъде човек, който е експерт в туризма. Както във всяка една сфера, експерт трябва да бъде да контролира нещата и съответно той има, за да може да има база, върху която да стъпи от собствен опит, да е запознат с миналото съответно, с настоящите практики и съответно да има по-ясна бъдеща представа как трябва да се развие даден, съответно дадения туризъм.
И на финал един поглед в бъдещето, как новите технологии, изкуственият интелект ще променят туризма. Те вече го променят. И то доста бързо. Новите технологии са добър аспект в туризма, могат да заместват дадени видове професии съответно, могат да участват в анализа на туристопотока съответно, на туристическото търсене, на туристическото предлагане, да улесняват самата работа, да улесняват самия процес, по който самия турист резервира. Могат да улесняват, има даже технологии, които са внедрени в туристическите ресторанти, в кухни, което улеснява самата технология и предлагане, което пък по някакъв начин уеднаквява качеството. Като цяло, технологиите в туризма съм за тях. Това, което се говори, нали, че ще заместят голям брой от професиите, със сигурност са факт, но те по-скоро ще бъдат професии, свързани с маркетинга, с социалните медии. Но туризма все пак си остава емоционален, защото всички ние хора искаме някаква емоция и обсъждате през нощ ще остане все още човешкият труд. Но със сигурност и технологиите допринасят за по-доброто качество на предлаганите услуги на туризма и улесняването както на бизнеса, така и на туристите. Благодаря ви много за това включване и успех. Асистент Грета Христева от катедра Туризъм в Аграрен университет Пловдив.